Какво отопление на дома да изберете за спестяване и комфорт? Постоянно растящите цени на енергия ни карат да се замислим за избора ни на ефективен и икономичен начин за отопление на домовете. Електрическият бойлер не е скъп, безопасен е, екологичен, лесен за свързване и поддръжка, с много висока ефективност и най-важното, не изисква никакви специални разширители, отделно помещение, вентилация или специални изисквания за монтаж. Но защо индукционни котли? Технологията на магнитната индукция е била измислена за да спестява електроенергия. Използването на тази технология ни позволява да спестим от 30% и повече от разхода ни за електричество. Същината на технологията е, че мощността на устройството се повишава за сметка на магнитното поле, а не за сметка на потреблението на ток. Производителността на оборудването се повишава и е необходимо по-малко време за нагряване при същите условия, което води до по-ниска консумация на ток. Това е доказано от много експерименти в сравнение с обикновените електрически котли. При правилна автоматизация, индукционният котел ще работи минимално количество часове на месец, а на разхода на енергия оказват влияние топлоизолацията на помещенията и видът отопление.